като оперативно бе. Браво. Не си много специфично. Долината Кахети в Грузия, много слънчева. Да, там няма много дъжд, се усеща веднага, то е алкохол. Има много голямо съдържание на алкохол, колко е процент? 12%. Чудовищо, аз се очаквам 14%. Здраве. Да. Виж, цветът му е много хубаво. Отзлатен. Невероятно много. Мисля, че с пържаното ще бъде. Чебурека ще пасне много добре. Даже с пълмените. Мене пълмените много ми харесаха. Както и тази салата, която съвсем опитахме леко, руската салата. Всичко беше много хубаво за момента. Това количество, което ми сервираха е за около една. И за първ път. Компания от 5-6 човека. Това за чорелото да изпече. Благодаря. Много хубави чаши. Те, интересно, че большинството от ведата в Русия са с грузински происход. Грузински, понеже там е място, което се предложи. Да? Искам да ви предложа също и от грузински происход. Сорта е Сапарави. Говори се, че е старо колкото нашия маврут. Така ли? Тежко и старо вино, типично за района, непознато в България. Се радваме да го питаме. Много интересен цвет. Коя година е? Виното е производство 2006 година. Тук има цвета му е гъжна старо вино. То е старо. 4 Много силен аромат. Ти си наприличал нашия маврут. Днес ние консумираме вина, където предполагам никъде да бъде в Варна, не може да се опитам. Няма много основни танини, така, но е с висока изразена киселидност и много такъв. Силно вино. Има характера виното. И постъпус. Има на тия постъпус на здраве. Постъпус на тия тръпчеви плодове. Прилича на нашия между мерлото и върда на есен. Да. Има, усеща се силния завършек на виното. И са и много дълъг финал. Много дълъг. С лек кислота. Според мен ще паса много добре с телешко месо готвено. Даже и с риба. Както и с... Лек, с чебурека, да. Чебурека с... С всичко това, това, което е на масата би пасало. След водката пребяхме през бялото вино, сега с този прекрасен завършек с червеното вино. Може би нещо телешко аз съм пил. Бих се зарадвал една риба, която е сетрова риба. Ще го питам. Пак те са известни сега с тях. Сега ще ви се хоша да изминават. Сервираме останалото ястие. Заповедайте. Благодаря. Това е сетра по специална старовърска рецепта. Сетра на бърбекю. Нюха е много. А това е по типична руска рецепта. Оригинална руска рецепта. Желая ви добър апетит. Благодаря. Интересно. Нюха е много приятно. Въобще не правим, може да разбереш, че е риба. Свинско месо. Да, това иска да ти кажа още. Сетровите риби са такива, в принцип. Много интересно. Бяло хубаво месо. Mm-hmm. Телешко месо. Mm-hmm. Това не са... Оригинална е Бел Стоянов. Това поне е готово много пъти. Бих казал, че рибата е прекрасна. Mm-hmm. Много добре изпечена. Много, много приятен. Не е сухо, не? Не, много сочна. Браво. Прекрасен завършен. Тук отдолу имам. От рибата може ли магданоз или им? Това е, може би, подправка за риба пресна, която е. Интересно. Това е на нашата подправка за риба. От тук е усещам на Люштян. На Люштян, може би, да. Много интересно изглежда свинята. Богата и много приятна руска култура, руска кухня. Да ми да се кажем на здраве с червеното вино. Той вече така се е творил съвсем. Прекрасно. На здраве. Да. Прекрасно. Не съм очарован от това. Започна от обслужването. Руски блинчика с кондензирано мляко. Добър апетит. Благодаря ви. Как се казва това мляко? Както... Кондензирано мляко с гушонка. Гушонка, гушонка. Просто. А това е домашна руска торта, също приготвена в нашия ресторант. Добър апетит. Благодаря.
изглежда почти като нашите биски за натовка. Това кондизирано мляко го помня от дете. Всеки го помня дете от преди 20 години. Ами, Дими, аз наистина съм очарован. А също така обича да градира десерта с коняче. Много обичаното армейско коняче. И това вече наистина завърших. За северен. Много силен завърших. Това е много важен. Благодаря. Много по принцип е важен постоянно. Благодаря. Благодаря. Ами... Силно впечатлено. Аз също съм впечатлен както от аромата на това прекрасно питие, така и от цялостната обстановка на ресторанта, от неговия персонал. От обслужването. От уменията на готвача, от което не съм изненадан, впечатлен. Много-много епитети бих споменал, за да почувстват нашите зрители моето вълнение, което изпитвам в момента. Което не се дължи на водката, на виното. И би го препоръчал наистина с ръка на сърцето, да посетите този прекрасен ресторант. Нека отново да кажем, че малко много ресторанти е в централната част на Варна, лесно достъпен. Разбира се. Предполагам за семейни събирания, когато става въпрос спрямо за общи събирания на руския народ, хора от руския народ, български, няма никакво значение. Хубаво всички хора да научат каква е руската култура. Интересна, завладяваща и приятна за консумация. Абсолютно. Здраве. Здраве.